4 центра на които ще работим днес. Първият център е новата ниша и четвъртият център е подвижната ниша. Идеята е да се разпределим горе-долу по-равно, за да може времето, което е необходимо за тренировка, да е равно за всички. Въпросът е колко метра в секунда се движи мишената? 17 по 0.38 см е равно на 6.46 метра. Направихме част от упражнението движеща се мишена. Целите на днешната тренировка са постигнати. Имаме попадки, които ще се видят в кадрите. Целта на днешното занятие беше сами, без да знаем скоростта на самата мишена, да измериме посредством скалата на оптиката колко е разстоянието, което изминава движещата мишена. След това с хронометър за колко време изминава това разстояние и посредством тези данни да разбереме колко метра в секунда изминава тази мишена. Целите са постигнати, имаме попадения. Мишената е на дистанция 386 метра. Размерът ти е 20 на 20 см, което е изключително малък за тази дистанция. Но въпреки това има попадение в... Намираме се на сцена, наречена хеликоптер. Това е съоръжение, проектирано за нашия спорт D-клас, което изцяло възпроизвежда кокпита на хеликоптер Кугър, които са на въоръжение в нашата армия. Това е отворената странична врата на хеликоптера и съответно пейките вътре. Кокпитът е поставен върху платформа, която в четирите края е хваната с вериги, което създава едно постоянно движение на платформата в всички посоки. Идеята на сцената е да се пресъздаде стрелба с снайперова карабина по метална стрел, в случая метален гонг, разположен на 357 метра с размер 30 см. Това е размера на гръдния кош на човек. Упражнението се изпълнява по следния начин. Когато състезателя е готов и съдията му даде сигнал, състезателя се качва в кабината на хеликоптера. Сами виждате какво движение предизвиква това. И заема избрана от него позиция. Когато стреляме с снайперова карабина, винаги използваме задна опора, но в случая, поради движението, което предизвиква както зареждането, така и изстрела, ръката, така и полъх на вятър. На 357 метра всъщност кръщчето на оптиката шари в кръг около мишената. Използвам ремъка, заключвам лявата ръка на ремъка и напълнителя, като по този начин имам една стабилност. В същото време обаче приклада, допирайки само рамото ми без лакета да е подпрян на ляво или някъде другаде, ми дава възможност до известна степен да компенсирам движението на платформата и по този начин да стабилизирам кръстчето в мишената. Всъщност изстрел на тази дистанция от това съоръжение е изключително труден. Изисква се много голяма концентрация и всъщност успех се постига, когато малко се успокои поне платформа. Едно от упражненията, които днес правихме, това беше стрелба по електронна мишена, Short Marker. Това е мишена, която работи на принципа на акустично засича куршума на място на попадението. Това се ползва до 1000 нагоре метра. Ние в случай сме сложили на 400 метра, защото ползваме да отвори, защото още не сме сигурни да няма да постреляме.
мишената е много висока възможността. С радиовръзка предава падението на куршума. Това устройство и се визуализиращо устройство, телефон или компютър, може човек да се види падението. Като системата измерва скоростта на куршума в мястото на попадението, в случая на 400 метра, като измерва средната скорост на попадението, максималното отклонение на скоростите и средното отклонение от средната скорост, което е много важно за стрелбата на далечни разстояния. Много лесно за употреба и много приятно. Това е нова придобивка за Т-клас и с удоволствие стреляме на тази машина.